Вие сте с подкаста в Легото с мен, Емил Конрад, и днес на гости ми е... Емрах. Емрахчо. Между другото, това е... Аз веднага започвам с въпроса. Това е едно от нещата, които хората не разбират как се произнася името. Емрах. И винаги казват Емра. И аз съм такъв... Ама има и хъ. Емрахчо. Yes, yes, yes. Уените филми. А, ние вече с теб си говорим около час, може би. Час? А, така че... Говорихме си... Да, поговорихме си за някакви неща. Да, да, да. За някои от тях просто няма стоим да... Просто стоиме си говорим, но да. То разговора си тече като... Да, за... и решихме вода. Просто да дойдам да, да записваме подкаста вече. За някои от нещата, които си говорихме, а, няма да чуете. Но, първото нещо, което на мен ми е... Интересно да разбера, защото ти си един от малкото хора и един от първите хора в днешно време, който е от семейство, в което всички са популярни, почти всички. Оставяме майка ти, може би само на страна, тя така единствения от вас, който не се изявява по някакъв начин. В публичното пространство, така. Да. А ти не само си от такова семейство, а и си пораснал в това, което е социални мрежи, още от малък. На практика всичко, което на теб ти се случва, може би ако потърся в интернет, го има някъде. Еми, по принцип реално да, но и реално не, защото по този начин хората могат да си изкарат доста други идеи в главата за мене и за моето присъствие, за моето отношение към хората. Но мисля, че си говорихме един час и ти разбраш този човек за аз. Не, аз и преди това защото, съм напълно най-ясно. Това да живееш в социалните мрежи, по-скоро е един минус, в който ти трябва да се съобразяваш с жълтите. А жълтите са доста гадни понякога и искат да ти скарат псено. Ти си изял примерно половин круасан, да. Те казват, че си изял 5 круасана. Не, то обикновено, ако изядеш един круасан, те в жълтите медии са такива... Еди, кой си качи 5 килограма. И някои ще сложат просто как има един круасан и ти си такъв... Окей. Okay. Да. И това е нещо, което... И колкото и да го обясняваш, то това е най-тъпото. Колкото и да обясняваш такива неща, те хората вече са го видяли. Вече знаят какво е и те си извадили някакво... Дали ще стигнеш до тия хора, които наистина са прочели нещо от неверните неща? Okay. Не мога да... Аз много се радвам, че може би имало две неща само, които за мен са писали така. Но се радвам, надявам се сега да не ги предизвикам, ако пишат някакви неща, Сега те могат много работи да пишат, брат. В момента сме аз и ти в леглото. Какво според тебе мога да напишат тук? The fuck? Не! Смисъл, и какво да кажа? Аз не съм гей, никога няма да бъда. Аз не мога да кажа същото. Разбираш ли? Но като ти сега ме предсак, аз не мога да се опровергая по същия начин. Окей. Тук можеш много бързо. Някой пише нещо и ти си такъв в Инстаграм. Това е заради инфлуенса, който съм събрал благодарение на моите фенове, които наистина са доста истински, защото аз винаги съм бил истински с тях и нямам примерно фен, на който да не съм обърнал внимание и който наистина да е бил мой почитател. И просто харесвам хора, които са искрени и да. Честни със себе си и с нещата, които ги питат. Аз винаги съм отговарял на абсолютно всеки въпрос, който съм питал. Това не е... В смисъл, няма какво да не ти кажа. Да, и при теб отново това го има. Аз това го оценявам като някакъв плюс при тебе за нещо, което аз съм нямал. Плюс... Когато съм започнал... Еми, това, което аз като съм започнал да правя някакви неща и да съм в публичното пространство, ти имаш някакъв тренинг вкъщи. Знаеш какво и как цено е по-добре да се кажа дори, което е такова. Аз нищо не знам, представи си. Аз просто някой ме пита нещо и аз съм такъв. Искаш ли да ти кажа, че речника, примерно на брат ми и на баща ми, нямат нищо общо с моя речник. За те брат дали... ти знам, защото знам някой ми е речник, знам троя, не. Просто те говорят по много различен начин от моя. Използват много различни думи, които аз не ги използвам. Да. И
също се отнася и за мен и към тях. Просто сме и доста различни. Аз мисля, че дори ти, по това, което като сме си говорили, ти дори не осъзнаваш колко различно понякога е това свързаното с музика, примерно. Защото не мисля, че то брат ти, баща ти и ти, mm-hmm. както сте в едно и също нещо като поп-фолк, като популярна музика, защото дори поп-фолк не винаги описва това всичко. Така. За баща ти може би описва, защото той е по традиционно, така да се каже, е в този жанър. По принцип искам да кажа нещо за него. Той е създателят на един стил в тази музика, която прави до днешно време и дори която правя аз и някакси няма как да излезна от неговата сянка, защото това е музиката, която той запечата тук в България и стила и просто няма на къде да излезнеш. Той го е направил това и това се харесва. Да, но аз имам предвид, че е различен начин, по който като чуя твоя песен, тя си има свой собствен, няма да я объркам, че е брат ти, примерно, песен. Разбира се, все пак баща ми, да, баща ми няма да седне и да слуша Травис Скот и... Именно това имам предвид. И да си каже, а, тук има нещо яко, защото аз това го правя постоянно. А защо подценяваш баща ти, който... Не, не го подценявам, просто той няма да слуша Травис Скот и аз му аз съм го пускал 1000 пъти Травис Скот и той е бил такъв, еми... Какво е това? Искам да присъствам просто на Тони Сторано, който слуша Травис Скот и е някакъв такъв, отново ще ме занимава с тъпоти и това е моят син, сега как мога ми слуша Травис Скот? Традиционно българското ухо е слушал примерно Двойка. Какво има преди Двойка? Двойката е... И това хората просто ги плати като традиционно. Но когато чуят примерно някакъв трап или регетон или нещо, което е малко по-различно от това, което са свикнали да чуват, те вече си имат едно на ум дали да бъде или дали не. Но когато използваш, нали, примерно ти казвам, брат, ето ти пълната... В момента брат ми е на първо място в трендинг с песен, която буквално сега... Мислях да ти казвам, това ще ти кажа. Штип, дибери, дип, доп, доп. Окей, това е рима, брато. Разбираш кое искам да ти кажа? Това пак е стандарта на музиката, която харесват хората. Разбираш кое искам да ти кажа? Защото те са свикнали да чуват така рака тук и ги кефи. Да. И тази песен в момента е на първо място трендинг и сигурно още 10 години ще слуша и ако не и повече. И това е същото се отнася с това, което баща ми е правил, но аз съм малко по-надалеч от това да се съобразявам с правилата на българската музика, защото... И според мен е по-правилно. Да, защото... Защото ти така го усещаш. Доста вече е често срещано някакси да пееш нещо, което е чувано. Но аз искам да експериментирам върху трап, върху тези новите неща, които наистина се усещат, че натам вървят нещата, защото в крайна сметка музиката се изчерпва. И все по-малко и все по-малко музика ще има в този свят, брато. Колкото и тъпо да звучи, колкото и нереално да звучи. По-скоро се повтарят неща, които вече са направени, да. Са били правени, а това, което е направено, ме дразни. Реално. Което не е лошо. Да. Защото това те кара да правиш нещо, което тотално да е. Тотално да е различно. Да. И това хората са свикнали, примерно. Дай сега петък събота излезем на. Сега няма да споменавам имена. Колегите, но примерно отиваме на този на участие в 33, на другия ден сме в плаза на другия на участието. Сещи се, брат, това е свикнат. Как да кажа, като работи в главата вече. Те знаят, че това могат да направят и това им е най-голямото забавление. Еми аз преди една седмица горе-долу обиколих малко страни. Бях в Холандия, бях в Германия и хората просто правят концерти там. Какво имам преди в концерти? Таркан е събрал 2 милиона човека на центъра и хората просто... Имаше силно пашки под 4-5 км и хората просто сярат на пейките и слушат, разбираш, и се кефят на това, което техни изпълнителя направил. Мащаба е доста различен, виж, обаче. Разбирам, но тук е друга пък системата.
Аз мисля, че ние също може да се съберем поне около 100 000 човека, ако се направи нещо подобно. Слави го е правил. Кой Не, друг го е правил? това със сигурност беше интересно, защото не се беше случвало по този начин. Беше интересно. Да. И... Просто за тук е хората, тук... когато взимат много инфлуенс, доста се вдигат очите. Кой му... под очите, демек, вече... Дори да пееш на дискотека за 5 лева вход, те се имат за звездата, която пеят по 30-40 евро да, вход. Да, това го има. Защото има изпълнители, които идват от Сърбия и събират същите хора, които... Да. Тук обаче имат 20 евро вход, разбираш? Да, а не са да. същите, които са... често срещани в студентски град. Да. По принцип това много не ми харесва на мене като концепция, нали, дискотеки и така нататък. А то се случва. Ще се радвам хората да се събират по мошпитове. Да става нещо по-диво и нещо по-яко, защото това да стоиш и да му трееш просто на VIP сапарето в Едис, която да. дискотека, не е най-голямата похвалщина, която можеш да направиш в твоя живот. Да, това е... Аз това не съм го мислил много специално за изпълнители, защото начина по който и мои приятели, нали, подходят по дискотеки... Виж сега, те изкарват една песен и с тази песен се хранят 10 години. Обаче... Гордо. Те нямат липса на нещо много и на нещо, което трябва да направят за тяхното бъдеще, брато. Защото ти, за да пееш 20 години на дискотеки, ти трябва просто да правиш едно и също нещо. А когато виждаш, че вече събираш по 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 човека на дискотека, ти не си ли викаш God damn, I can do that in a fucking stadium, if you know what I'm saying. Да, нещо така. Еми, аз това с начина, по който се получава, пример давам с Вирго и с Емо. При тях също в самото начало беше много по-малко. Да, сега е много повече. Да, и пичовете си правят по клубовете участието. Да, и те пръскат това... на някакви места по начин, по който от поп-музиката други изпълнители не го правят така. Ми не го правят, брат, защото са, как ти кажа, не го искат, а пичовете, що му искат, си го правят. Разбираш? Това е другото. Защото аз разбирам кога един човек харесва това, което прави, когато е направил нещо добро, да. Когато му е донесло много, обаче той продължава да го прави. Тогава, защото, нали, както ти казваш, ете някои правят една песен и навремето нищо да не правят. Концерти, примерно, на знаеш коя фирма ти говоря. Те чакаха просто един концерт, който да дойде декември месец да. И да съберат 20 000, 30 000 човека в Арена Армеец. Вау! А те са 30 изпълнителя, брат, които са го направили това нещо. Да. Не е вау. Смисъл. Да, да. Не е вау. Това го направи сам и тогава ще е вау. Дори, вижте, аз тук вкарвам името на семейството ми, името на брат да. Ми. Аз това, което не ми харесва, си им го казвам и на тях, и на хората, да. И на всеки. Просто съм такъв, sorry, if I'm like неудобен. И то, не е то. Всъщност, преди, когато Планета правяха тези концерти, как се казват? Планета Пайнер, де бяха концертите, де правяха много да, концерти. Да, да, точно за тях ти те говоря. Те бяха много големи тия концерти. Те бяха много големи тия концерти. И бяха в колко 7-8 града. Разбира се. И това се пълнеше по начин, по който... Колко изпълнители имаше горе-долу там? Нямам никаква идея. Знам, че Преслава е била. Знам, че... нали, знам някои... Ти знаеш за тези, които са, нали? В смисъл, за тези, които са били, а другите, които са, също взимат този, как да кажа, клауд да. От тази сцена. И когато вземат тези клауд, те вече са вдигнали в клаудовете. Да. Както да. Се казва. Така че, това е едно на ръка, че просто сме някакси... Не искам да го кажа, но трябва просто да се развиваме ние като аудитория и като масово подкрепяне, защото повечето сме критици, брат, в нашата държава и просто чакаме да излезне нещо, което ние някакси, дори да е хубаво, ние пак ще го критикуваме, защото ние сме това, което сме. Разбираш? А не да. Трябва да е така. Всъщност, аз примерно когато гледам румънци, сърби и така нататък, защо пък те да не са толкова пък много повече от нас? Защо имат толкова много последователи и
и така нататък. Може би сърбите може да сравним, но те имат малко по-различен менталитет, особено що се отнася до шоу-бизнес. При румънците те все пак са повече хора. 50-60 милиона гледания сърбите. В смисъл, да, те не са толкова са повече от, всякъде, от, цяло... от нас. Да, да, защо се гледа? Защото, и тук го гледаме. Защото имат подкрепа от другите държави, да. И имат подкрепа дори от собствената си държава и то по най-добрия начин, копеле. А ние, да, когато го нямаме, да, това, по какъв начин се откроиме ние от останалите. Да, тук преди години са мина това нещо вече. Обаче преди години беше някакво взима, някой купува правата, прави кавър на песента, да. Тя е яка песента, нали? Той го е скопирал, я съм така, а бате, мадава, то не е купени са права. И, има песни, да, които са по-яки на български. Да, които има, са кавари, има, се, но са по-яки на български. Да. И не знам защо, по едно време това беше супер често явление, хората да плюят това, че някой прави кавър. Ами един изпълнител трябва да се откорява по себе си. Както дори и мелодията да е еднаква, да. А, начинът по който ще го изпея аз, Азис, е различен, да. Има разлика. Да. Това е защото усещам музиката по другия начин. Разбираш, той, да, се усеща по неговия, аз по моята и така. Ти някога с това, че си от семейство, което е в тези среди, така. Колко, по-често ти е пречило или по-често ти е помагало това? Защото то ти е помогнало за нещо се. Еми, дал ме кураж. Просто ми е дал някакъв мотивейшн за това как ще се развия и по какъв начин ще възприема музиката пред себе си. Да. Защото аз съм наблюдавал с годините и брат ми, и баща ми, какво са слушали, какво са правили и хората, по какъв начин са реагирали и, да, и какво се е случвало. И някакси съм си направил извода от коя музика, как и по какъв начин ще изкарам аз моята публика и моята сцена да е по начина, по който аз я искам. Защото, примерно, сега може да ви звучи странно, но мене американската сцена и тези рапъри, в които са доста актуални, като Future, като Drake, yeah, това е нивото, което трябва да достигнем като инфлуенс. Какво е инфлуенс? Те имат подкрепа, брато. Винаги. От всеки фен. В смисъл, Future си има собствените фенове, Drake си има собствените фенове, The Ovo Team и така нататък. Аз моята ги наричаме мрахчета, за другите не знам. Аз това никога не съм го имал като фен база по този начин. Това, да, съм ти говорил и с други изпълнители, защото сега при мене, нали, са били и Десите, и Дара, които също имат по този начин. Точно, аз му казвам база от фенове. Хора, които те са с профилната ти снимка, с твоето име, с профил, който си е специално. Имал съм такива, но е било много малко. А при вас, примерно, ти качваш нещо и отдолу, примерно, има 30 коментара след една минута, които са точно от такива акаунти, което е супер голяма подкрепа. Смисъл, аз го разбирам. Това е нещо, което съм се борил с годините, защото аз наистина работя от 16 годишен тая работа. Да. И аз съм бил в точно този период, в който аз и психически съм се развивал, и духовно съм се развивал. И някакси... Ти порасваш реално. Да, и някакси с помощта на Господ, защото аз съм много вярващ човек, усетих себе си в някои тончета, някои мелодии и някои, да, флоуве. Просто. И хората също го усетиха от мене. И не се навиждам тази подкрепа, но пак казвам, трябва винаги да сме така. Защото когато има обич, има и всичко. Да, има го това, което всичко и ти има, каза, да, с критиката. Много често, особено тук при нас, го забелязвам, че хората разбират критиката като по-скоро... Цено, че правиш нещо яко. Да, не, да... да напишат нещо омразно се едно, то дори не е критика. Защото критика е, някой да ти напише, бе, това го изпя, но може би ако нямаше това вътре, да, щеш да е по-добре. А те са някакви така, е, ба си буклука. Е, сега, какво е това? Какво е това? Това ли е песен? Това аз го бях, ще да го изпя. Да.
Че с футбол, ей, ние ако го бяхме отиграли, няма какво да го направим. Да, браво. И аз съм такива коментари. Няма момент, няма момент в живота ми, в който аз да съм направил нещо, което съм гледал преди това отстрани как хората го правят. И след това да съм си казал, то не беше толкова трудно наистина. Винаги съм бил такъв, бата, това беше по-трудно, отколкото аз си представях. Въобще не е било толкова лесно. Значи аз съм израснал с годините, съм бил и по дискотеки, и по кръчми, и по сватби, и всякакви певци и певици съм слушал. И винаги съм се наслаждавал на това, което ми харесва. И съм си казвал, мамка му, как го е направил този човек? Дай аз да се пробвам да го направя. И просто съм се старал и съм достигнал до този, за да го направя. Но това е всичко със старание, със слушане и със внимание. Ето е много време, което отделяш, за да правиш изкуство. То не става просто е така. Това е, да. Разбира се. Това е другото нещо, което аз оценявам, когато има хора, които са, това наричат го непотизъм по този начин, когато твоите родители или приятели или така ще пусна чеките, брато. Good. Когато твои роднини или с някакви връзки в кавички ти се получава нещо или с това, че има някой около теб, който е популярен, за мен няма проблем в това. Има хора, които са също с много възможности и с много връзки. И също бащите им или майките им са били певци или певици, но те просто някакси не са го усещали вътре в душата си, не са го направили и са продължили да са това, което, нали, са искали да бъдат. Аз съм винаги на този принцип. Бъди това, което искаш да бъдеш. В смисъл, баща ми, пак така, не харесва Уиз Калифа, не харесва и Снуп Дог. На мен, как? Тони, как може? Снуп Дог. Да, не харесва и Снуп Дог. Примерно мен много ме кефи тези артисти. Да. И също мога да му кажа на него. Тата, ако гледаш, знаеш. Казвал съм ти вече. Така че... За мен проблема не е в това дали някой има популярни родители или родители, както ти каза, ако имат повече възможности. И по принцип, за мен е също хубаво... така много важно нещо спомена да кажа. Но пак се извинявам, че те прекъсвам, брато. Наистина. Просто когато човек прави музика, в тази музика трябва да има едно много силно послание. Какво е това послание? A message. Да. Съобщение. Което да те кара да си помислиш ти защо си пускаш тази песен и дали си се почувствал по този начин да си я пуснеш. Това се отнася за всички артисти, за всички песни, които правим днешно време. Защото някои хора правят просто песни без послания, а това не ми харесва. Аз се сещам за толкова много. Особено ютубъри, които започнаха да правят песни. А това не го разбирам също. Еми, няма. Не е нужно да го разбирам. Има неща, които просто не е нужно да разбирам. Боксер ставаш певец, от пожарникар ставаш кларнетист. Как ще стане? Как ще стане? В този смисъл. Не знам. Кога си учил това, музика, което исках да кажа, и ти ме прекъсна два пъти, обаче искам кажи да го довърша, че за мен не е проблем, когато родителите на някой са популярни, известни или имат финансова възможност. За мен е хубаво, когато това се случва и човекът, който е в обект на този въпрос случая, има талант. Тогава е супер. Това е страхотно и аз не го възприемам като нещо лошо, защото много често хората точно това правят. И са така, ама тя е дъщеря на еди кой си. И аз съм така, ама то не става толкова лесно. Толкова беше така, всички щяхме тук, нали, да... Много си прав, брат. Това е като с, по същия начин и като с певците, както сега заговорихме, нали? То всеки почна. Значи, много хора му опеят. Много хора му опеят. Това никой не го оспорва. Okay. Ако някой го оспорва, ако фанем на улицата от 10 човека, сигурно 5 ще му опеят. Обаче има някакви неща, дето са по-специфични. То иначе всички щяхме да пеем и сега тук
да правим всички песни. Няма да има смисъл по този начин, защото просто, както и ти каза, ти вкарваш вътре емоция, която много хора няма могат да го направят. Дори да могат да пеят, един човек мога да пее, друг човек мога да пише текст, друг... Така е. Различни неща по различен начин. Усещането да го изкараш през гласа си и начинът да го направиш е най-трудният. Аз, примерно, нямам такова усещане. Ако пуснеш някаква песен, дали ще мога да припея на тази песен? Да. Обаче, ако аз страда, няма шанс това да стане. Просто никога не е било нещо. Но ти пак я усещаш тази песен. Да, просто по друг начин. Да, да. Пак ти жегва нещо в настроението и в душата. Това е като с... че трябва, е много хубаво, ако хората бяха искрени със себе си, много нещата, които хората правят, нямаше да са ги направили, което може би ще да е хубаво, защото нямаше да правят нещо, както си говорим, някои хора го правят само за пари. Факт. Някои хора го правят, аз знам и съм бил свидетел, даже не бих казал, че повечето само за пари го правят. Това е някакъв 95%. Бонус. 99%. Не, 99%. Не, не са 99%. 99,5%. Това е много голям процент. Не. Имам друго предвид. 100%. Хората, които го правят за популярно, защото има хора, които го правят и за това. Има хора, които просто са такива, аз сега тук ще... Това аз, ако исках, ще да съм си пак аз си. Пак щях да съм това, което съм. Не, то и нямаше да друго. Пея. И нямаше да се друго, занимава. При тебе е друго, да. При тебе е друго. Смисъл... Не, аз имам предвид хора, които въобще не са от такъв... Да, но, примерно аз съм забелязал, че нашите на 16 години ме гледаха като принц и направиха всичко възможно за мен. Да. И съм се захванал на ръце и от тогава работя и си изкарвам сам парите и си плащам и домът си сам съм си взел и колата си сам съм си взел. И просто всичко сам съм си направил до тази степен, в която аз почнах да работя. Това беше на 16 и просто не съм искал никога да затруднявам родителите ми по никакъв начин за мен. И затова съм слушал всичко, което те са ми казвали. И затова съм... Това е само голям плюс за теб самия, че си го направил, защото много хора не го правят. Така е. Това виждали сме такива. Така е. Около нас е пълно с... Особено когато си млад, е много лесно човек, да бъдеш... Един човек няма да му върви, ако просто няма тази подкрепа от майката и от бащата. Еми да, от близки хора, от някой... Не само това да не му върви, ти знаеш за кого ти говоря. Да. В смисъл, трябва пътищата си отворени тогава. Да, наистина дадеш на човека, който те отгледал, това, което трябва да се върне. Да. Разбираш? Да. Аз просто се замислих за някакви неща. Чай час. Малко. Аз обичам да замислям. Защото в времето, в което аз съм станал... Аз го давам на леля ми, примерно, в случая. Да, защото аз във времето, в което съм станал, аз не съм имал родители след 18 годишна възраст. Аз съм ти фен от 12 годишен. Да, и просто... Ако трябва да бъде искрен. Хората, като ми кажат, примерно, случвало се така, свързано с родители, нали, някакво такова. И като кажат нещо, което да е... Все едно нещата, които ти се случват след като си на 19. И като ми кажеш нещо за родители, не знам, аз съм родители, така че нямам тоя... Все пак с Леля е малко по-различна динамиката. Динамиката с Леля е... Леля казва, ама сега ти това ще го правиш и аз съм такъв човек, аз ще го направя, защото искам. Докато ако това бяха родителите ми и ме попитат, това ще го правиш, няма да отговоря точно по същия начин. Това е нормално да е различна динамиката. Разбира Никога се, не е било за нещо много крайно, естествено. Но в крайна сметка този човек, за който говориш ти в момента, по някакъв начин е бил с теб в времето. Не по някакъв, по всякакъв начин. Той те е изгледал, бе. Така че това е много голяма подкрепа. И също се отнася за моите родители, защото аз им споделям абсолютно всичко. Но най-голямата ми грешка... И така нататък. Просто няма как да го пазиш това, когато го имаш като грешка. Разбираме за кое искам да ти кажа. Понеже аз знам за някои неща, обаче хората те виждат като певец почти само и единствено. Разбира се, така и трябва. Ти имаш интереси, които са различни от това, обаче. Имам доста интереси, които ме касаят за... Един за мен беше доста очудващ. Кой? За стриминга. А.
Той е мрах е такъв. А, о, това е един от всичките, да, а сега ще. Значи, аз мисля, че ми говориш нещо за съвсем друго. Аз вече бях към продуцирането, Копеле. Смисъл да продуцирам някой като. Но не. Всъщност, затова има време така да ще го направя, но и стрима, което ми е доста важно нещо. Аз до сега не съм се показвал много в социалните мрежи. В смисъл, поне съм се пазил по време на порастването ми. Да. И не съм искал много да се покажа пред камерите и да говоря много пред камерите, защото не съм бил готов явно. Но вече се чувствам някакси готов да предам тази емоция на моите, нали, хора, които ме гледат, фенове, така нататък, почитатели. Както искате така да ги наречете, аз си наричам мрачета. И просто ми е някакво сантиментално, защото аз усещам подкрепата и любовта от тези хора и мисля, че трябва да им я покажа по някакъв чист начин, като това да цъкам някакви игри, да, да стримвам някакви... Това като ми го каза и аз бях някакъв такъв... Моля? Да. Защо? Да стримвам, примерно, как съм си вкъщи в хола и правя музика с други приятели. Това би било нещо, което бих очаквал, да кажем. Бих очаквал, да, защото е свързано време, с музика. Да, но същевременно мога да извикам примерно 10 момичета в нас и 10 мъже и да направим Tinder рулет и ние примерно да се скрием в другата стаечка и просто от слушалката да му казваме, примерно кажи, че обичаш, примерно кажи, че имаш фетиш към крака. А че сега това? Tinder рулет правено ли е така? Ми, правено е, брато. В смисъл, проблема е, че е правено. Примерно гледал съм как KSI го прави. Той е сетъп на дете, но... Sidemen, ако си чувал тези ютубери, те го правиха. Ама, смисъл, примерно единия се буквално, среща с някакво момиче през Tinder, тя идва. Да. И приятелите му говорят в хото, смисъл, какво да й казва. Не е точно така. Аз ако ще извикам 10 момичета, ще извикам и 10 момчета, които не познават, останете 10 момичета. А гледал съм някакви такива неща, които са хора, които се виждат за пръв път. Имаше едно видео, което беше супер странно. Аз не бих го направил, но не осъждам това, че хората го направиха във видеото, беше ми странно просто. Хора ги срещат за пръв път и изцелуват за пръв път. Значи това видео беше супер странно. Е така, се едно срещат двама човека, те не сте се виждали никога. Мисля, че знам, гледал съм. И беше това много странно. Така че такива неща са интересни за гледане. Смисъл, той това като експеримент. Той е експеримент буквално, да. Ти виждаш един човек как би реагирал в даден момент. Да. Просто, а това но е най-якото. Стриминга специално, понеже аз преди години, когато мисля, че беше 2016, когато реших, може би ще стримна нещо. Така беше ми много сложно. Мисля, че 2018 за пръв път така стримнах нещо. Тътка седи една кепчар карта, де скоро се учих с нея да стримвам някакви неща. И Преслав, не знам дали го знаеш, той стримва непрекъснато в Twitch. Преслав, не мога да го се сетя, но сигурно съм го виждал. Той беше от Пакта. Един с дълга коса. А, да, той мисля, че седам го в Инстаграм. Един с така руса коса, нали? С очела, понякога слага... Има очела, руса не е моя коса, да. И говори смешни работи, мисля, че съм го виждал. И реагира, мисля, че на Съдби на кръстопът. Случвало се, даже аз съм бил с него на епизод, когато реагираше на Съдби на кръстопът веднъж. Обаче, да, неговата работа е толкова трудна. Аз това не съм си представил, че е толкова трудно. Трудно? Да, толкова часове да седиш и да си наживо. Защото за мен е много лесно. Аз мога седна и да си записвам някакво видео и то да стане 20 минути. Аз съм го снимал примерно 10 дена. И аз си го обработвам, махам всички неща, които не искам. На камерата на живо хората ме виждат през цялото време. Тук стримвах нещо, рисувах 2 часа. Беше ми по-приятно да рисувам на камера, отколкото ми беше приятно да играя. Повече не усещах, че има хора, които ме гледат. Да. Обаче пак 2 часа и аз спирам камерата и съм някакъв... Все едно съм правил, не знам какво съм правил. Разбираш ли, такава физическа дейност не съм извършвал, все едно да... Еми, хората ти попиват от енергията, брат. Всичко е енергия. Сеш се, те застават и се вдълбочават в картината, примерно... Не знам, много ми беше странно. Както ти казал,
както ти каза, нали, рисуваш и ти някакси не усещаш хората покрай теб, обаче пък те те усещат, разбираш? И след това, когато спреш, го усещаш вече. Дай вече, спирам и съм някакъв, едно два часа съм не купал, не знам какво съм правил. И си викам, за какво съм толкова изморен в този момент? А то психически по-скоро съм изморен. Ми аз, примерно, на времето играех, ако я знаеш тази игра CSGO, буквално. Ако я знаеш тази игра CSGO. Не, ми, да, не. И бая бях си... Сигурно никой никога не е играл на CSGO. Ти си намерил най-държавата играта. Нещите деца играят Fortnite. Аз знаеш кога съм играл CS? Знаеш кога е разликата между Fortnite и CS? Ти знаеш кога съм играл CS? Да, знам. А ти знаеш кога съм играл CS? Коя година съм играл CS? Чакай, коя година си роден? Стой! По-малък съм от CS, май. Да, по-малък си. Не, то не е въпрос за ти дали си по-малък. 95-та нещо такова, аз съм 2002-а. 2002-а. Значи аз 96-та, 97-а, когато съм бил на 7, 8, айде на 8, 98-а със сигурност съм играл на CS. 1.5 да. Имаше тогава на времето, 1.5 или 1.2 или беше, какво беше? Не знам. Не знам какво беше, да. Но тогава съм играл на CS. Но CSGO е подобно смисъл. Аз също така почнах на ранни години да играя игри, но взето CS почнах да играя примерно когато бях на 13-14 вече на... Точно когато постъпвах на пубертета и буквално бях се вманячил. Ама като ти казвам вманячил, примерно стоях по 4-5 часа в компютъра, е така, средоточен и просто хедшотове, хедшотове, хедшотове. И наистина, в смисъл, отстрани изглежда доста впечатляващо. А това какво си, през колко компетитив матч си минал и през колко победи и загуби и нерви, защото ти примерно, когато играеш CS, ти говориш с отбора ти, разбираш? Буквално си комуникирате. И примерно, един от отбора ти направи тъпа грешка или просто е АФК, не знаеш, когато не играе. И просто остава компас и е някъде другаде. И примерно, той е единствения жив и то няма никой... И ти няма какво да направиш. И ти такъв... Почва го послушаш, разбираш. Еми няма какво да направиш, брат. Ти стоиш и чакаш да победиш, а този тъпак просто стои и го няма в компютъра, брат. Аз по същия начин с... Ама аз имам друг проблем с Overwatch. Аз имах един проблем, после ще го споделя. Продължи си изказването. С Overwatch ли с CS? Не, с CS. Значи проблема ми с Overwatch е, че много често, когато играем competitive мачове, някой напуска просто от отбора и ние оставаме с един човек по-малко и трябва да вършим играта и сме играли. Значи, не ме е ядка, това е първия рунд. Да. Ще изгубим. Да. Вече е ясно, че ще изгубим. Ние сме по-малко хора. Слаби с... Ние сме играли два рунда. Всичко е добре. И ние сме на третия и сме на края и сме много добри. И той просто лефва. Случва ми се да ми спре тока, нали? Това ми се е случило. За мен също. Така че разбирам, ако това е причината, обаче понякога имам чувство, че хората просто рейджват в някакъв момент. А знаеш как спрят да играят CS? Как се отказва? Как се отказва? Еми, брат, то, нали знаеш, има скинове в CS. И един ден просто реших да вземам 50 лева от майка ми. Не. Слушай, всяко става. 50 лева от майка ми и видях, че има различни ножове в CS. Значи всеки имаше, всеки пет човека имаше и различен нож. Дали ще е някакъв бътърфлай, дето се върти. Така, имаше някакви анимации в тия ножове. Разбираш? И това много ме кефеше. И си взеха с този нож и поиграх малко с този нож и попаднах в някакъв сайт, който е буквално нещо на скинове. Разбираш? И слушай, сега какво става там. И викам, добре, нека да видя какво става. Тук аз съм на 14 години и си викам, окей, тук направих нещо, тук ще направя нещо, тук ще се случи нещо. И така, какво ли ми е в главата в момента? И видях, you can withdraw your skin, еди си къде, посагаш го, нали, и се върти нещо и или го губиш, или печелиш нещо повече. Разбираш, аз викам... Ти ще спечелиш. Добре, викам сега, един нощ, викам. Какъв е шанса да не спечелиш? Какво мога да не стане? И го пустам, брато. И гледам. Аз спечелих скинове за 1000 лева.
Звучи много добре. И си викам, what? Да, аз никога нямаше да ги дам тия пари, нали, за скинове, но вече ги имам. Окей. И такъв, нали, влизам в играта, аз съм Legendary Eagle, разбираш, смисъл, висок ранг съм. И съм с такива скинове и само гледам вече респекта и уважението от хората, които играят заедно с мене и ми викат така, така, брато. Викам, супер. И какво решавам да направя аз пак? Познай. Дотира и да заложа тия скинове, които ги имам реално. Това звучи като всеки проблем на хората, които залагат където и да е. Слушай, да, какво става. Изгуби си. Залагам го тия скинове, печелео още 3000 лева скинове. Но не си казваш стига. Но не си казвам стига. Естествено. Естествено, защо ще си казваш стига? Но не си казвам стига, защото аз ти викам... Сега има един скин, който е си кой най-добрия скин. Аз вече се филмирах, че съм най-добрия в тази игра, разбираш, няма по-добър от мен, аз ще спечеля лигата там, дето се печелят еди си колко или долара. О, ужас! Ще спечеля аз тази лига и залагам тия скинове и всичко наизведнъж. Зуф! Изчезна. Нямай! И аз само стоя пред компа. И такъв... Зачервявам се директно. Викам, ще ти... Да, разбираш, повече няма да играя тая игра. Отивам при майка ми, какво ти става? Няма повече да играя игра. Няма повече да се занимавам с тези игри, не искам да играя. Не, няма. И спрях да играя, брато. И спрях да се занимавам повече с музика. Колкото и странно да звучи. Това ти е било някакво breaking point. Да, в смисъл... Спрях се занимавам. Аз изчупих масата от така с контроля. Повече с музика и викам, игри не. До тая степен са игрите. След това, слушай, едни приятели почнаха да цъкат GTI 5, а те са примерно 4-5 човек. Седиш се? Да. Цъкат GTI 5 копере. А това е за тогавашно време, говорим 2015-2016, тази игра беше фанатик гейм, разбираш ли? Да. Почти всеки играеш. И някакъв лайфстайл вътре в игрите, това, това. Знаеш ли какъв GTA съм играл в началото? San Andreas? San Andreas! Ти разбираш ли аз колко съм стар? Vice City? Онварят отгоре. Ма да бе, това е GTA двойката! Да гледаш ни колички и такива, деца движи отгоре. Деца, навигацията ми изглежда по този начин в колата. Да, брато. Даже навигацията ми е доста по-добра графика, естествено. Да, това, Waze, но... показва камери, ма. Да, по същия начин, както количката ми на Waze се движи, по същия начин беше GTI 2. Та? Да, с GTI 5 са какво направи? Заложи ли нещо друго? Просто интересно ми е да... Ето, там нямаше такива залаганици глупости. Но там пък имаше друго, което хората се дразнаха един от друг. Сега си, примерно, един има повече пари от другия. И буквално го бомбеше през всеки 2-3 минути. Това буквално е реалният свят. Го убиваше и така аз бях пак напреднал в тази игра. Добре, ако стримваш, къде би стримвал? Но просто не ми беше толкова интересно, колкото CS-а ми беше интересно. Но ако стримваш и в Twitch правил. Да. Или в... Те имат много рестрикции. Какви? Не знам вече и аз какви. Супер. Аз си бях пуснал някакъв стрим и просто съм го сложил, че... Просто си говоря в него. Аз говоря в него. Защото mm-hmm. да, рисувам, но аз говоря през цялото време mm-hmm. с хората. И те почнаха. Трябва да е в арт секция. Трябва да не знам си какво съм такъв. Бате, вие нормални ли сте? Всичко налет ли е? Е това, че нямам хубава платформа за стриминг никъде. Аз след това да се чудам. По едно време имаше някакво принцип... миксер. Но мисля, YouTube... че е YouTube. Ама и Facebook нещо имат за стриминг, майче. Фейсбук е демо дебро. Никой ползва Фейсбук вече. Айде да бъдем реалисти. Бая хора ползват Фейсбук. Брато, аз нямам Фейсбук от 2 години. Добре, аз нямах Фейсбук 3 години. Реактивирах си го. Аз нямам Фейсбук. Реактивирах си страницата. И имаше снимки, които във Фейсбук бяха с повече харесвания от в Инстаграм. И аз бях такъв... Това е защото, примерно, Фейсбукът е бил от повече време и така нататък. Не, това. Аз също бях така, докато първо си изкарах другото, Фейсбука, което имам много повече хейт коментари във Фейсбук. Изтриха Фейсбука. И то знаеш как ми го изтриха, брато? Фейсбук просто реши, че не съм аз. Да. Това е... Аз си изтрих сам профила, който ми беше първия профил. То, че Фейсбук си казва, това не е мрах. Интересно ми е да те питам за Инстаграм нещо. Стоиш, отказа Инстаграм. Кажи, брат. Ти
ти имаш биф в момента. Сега това мога да не го сложим, мога да го сложим. Какъв биф? В кавички. С тази Флора. Защото бях видял, че и ти беше отговорил на един коментар. Тя е ютубър, Флора. И беше направила такова за там за последователи, че не знам си какво, че не били истински. И ти беше написал там, че си си качвал статистики и такива неща. Ти качваш примерно 10 профила и казваш, тия профили нямат реални последователи. А реално този човек е, нали, толкова по-разпознаваем от теб, че няма на къде. Смисъл, това се отнася за всички артисти, което показва в, за това видео, което говориш в момента, аз го видях. И нали викат, че са ми фалшиви последователите, при положение, че аз бях качил как само на сторито ми гледат 100 000 човека сторито, което реално ако 100 000 човека сте гледали сторито, поне 300, 400, 500 000 човека сте влезнали в профила, да ти видят профила, брато. И някакси 200 хиляди, 300 хиляди такова последователи ги жегва и някакси почват вече да търсят откъде да извадят рапана. 200-300 е окей за България. Има един, ама профил на популярна личност, който е малко странен в момента, точно с това. Аз знам за кой говориш, май. Не мисля, че някой не знае, не знам. То за 700 хиляди дето има. 700 малко? Кой? О, 700 повече малко? Повече. Как бе? Кой бе? За кой му бе? За кой му бе? За кой му бе? Мъж ли жена е? Жена? Да, за жена. Жена говори. И то кога па мъж ще бъде? Да, бе, да. Чакай, аз ако... Ами то май има 2-3 всъщност. Абе, има си. Май си има. Тя колко има? Какво? Да, бе. То няма толкова хора, които според мен тук ползват Инстаграм. Аз честно казано, нали, за това дето ти казах сега, аз го видях от Флора реално. Ай, не е толкова много, аз затова се очудих, нали, за при теб. Но по принцип да кажа, че е, ако принцип, някой... Трябваше да е повече. Да, ако някой реши да го прави и го прави, не е много смислено, защото така само ще си прецака се едно рича. Смисъл ти... Нормално, като качваш нещо, то няма да стига до толкова хора, защото както те хора, за които ние са тук се разправяхме, с толкова много последователи, които са... Нали... Добре, бе, брат, ти не може да изкараш песен. Някъде. Нали? Да. И да не направиш 100 000 гледания за поне 3-4 часа. Да. При положение, че имаш 1 милион... Да. Ай. Последователи, да. Примерно. Аз това го правя с тези последователи. Да, да, точно, да. То това е нещото, което за мен... И да не е много важно колко последователи имаш реално в социалните мрежи. Реално, ако мрежи. Са ти истински последователи... Да, не е важно колко са точно, защото... То, да... то се вижда при един човек колко инфлуенс има в и така нататък. В TikTok супер много в последно това време. Това е най-големия инфлуенс да. Маркет в момента. Имам една приятелка, която живее в Турция. Тя е от Америка по принцип. И доста често прави такива батъли и така нататък. Оф, да, това не ми харесва. И ми е... Слушай сега, слушай какво ще ти кажа. И ми е казал, че на месец прави по 80 хиляди долара. Да, ще прави, да. 80 хиляди добре, долара. Това е нещо, което... 80 хиляди долара. Това е не... Всеки месец. Като дърво е. Не, не е дърво. Не е истинско дърво. Сега гледам за дърво. Окей. Okay. Аз съм много суеверен. Що го направи? Тук няма дърво. Но аз съм суеверен за това. Аз сетих за какво ме говориш. Приятели, кое е кое е най-честото нещо, което правиш суеверия? Ми, когато ме настъпи, някога го настъпвам обратно. Кажи го в камерата. Значи хора кажи се скарате. Кажи го в камерата, не скарате, знаеш ли това се. Това не е хубаво именно, нещо. Именно, именно. Ми ти го настъпваш, брат. Сещаш ли се? То това е едното на ръка. Разбираш? Именно. Преследвам хора, разбираш ли? Те са някакви така. Ма как така ще настъпа? Я се към човека, се настъпих, трябва да ме настъпиш, иначе ще се скараме нещо, ще се смисъл. Да, да. Се настъпим или нещо, когато сещаш се... Когато ми търпери окото, така се филмирам, брат. Три пъти, нали, трябва да се удариш окото. Когато... А, не, не съм го правил. Започвам да се ударям непрекъснато. Окей. Okay. И когато ми трепне лявото или дясното, кое аз съм такъв... Па, три пъти извикам, Господи, моля те да ми се случи нещо лошо, пък днеска. Аз да много дуриш... мраза, когато трябва да направя нещо, което е странно, а около мене има хора. И съм такъв, фак,
fuck. И знам, че е суеверие, и обаче мислено съм такъв, не мога, трябва да го направя. Ако не го направя, ще стане нещо. И не мога го обясня. Това, но че много малко хора са суеверни, това не е хубаво, защото наистина има нещо има вярно. Има нещо. Да, има нещо. Са кармата се е карма, копере. Аз се чувствам по същия начин, не сигурно както да тези хора, не. Когато им говоря за това, когато някой за ми говори за хороскопа ми. Едно от нещата, за които с теб сме си говорили и за което имаме така малко сблъсък е Andrew Tate. Топ G. Не бих казал. Сега, има нещо, което според мен... Имаме различно виждане за жените, по принцип. Не. По няколко причини. Добре, обясни ми кои. Не. Първата причина на теб, жените са ти интересни, на мен не. По този начин. Това, но. Сега, тук... Назад тук, с Andrew Tate специално, причината аз да не харесвам нещата, които той говори, са, че много често в нещата, които той казва, жените реално са поставени под някакъв такъв неравноправно, като... Напротив, той казва, че дали? Жените... Той с една дума казва, че жените са много повече от мъжете, защото мъжете трябва да бачкат и мъжете трябва да се трудят и мъжете трябва да правят всичко останало, за да една жена да се чувства добре. А не се ли борим за някакво равноправие? Еми, зависи от коя точка го погледнеш. Добре, за теб би ли било странно, защото аз имам познати... Ако аз имам жена и тази жена е майка на децата ми, да. Аз със сигурност не бих се радвал да я виждам да работи и да се труди за нещо отделно към нашето семейство, защото аз това вече съм го направил примерно с времето си. Ми, ако тя иска, това е нейното решение. Но пак казвам, че аз не виждам смисъл просто в това, че тя да го иска. Окей, тя да го иска да си го прави, но аз не виждам смисъл. Аз виждам смисъл, защото понякога може да имаш интереси, които да са различни от семейството и това да не пречи на семейството, но ти да имаш нещо, което имаш като интерес. Аз бих се радвал, ако жена ми, примерно, иска да се занимава с някакъв фризьорски салон или да... Еми то пак ще отнема много време. Или да се занимава с някаква мода, или да прави някакви козметики, или да... Ма ти какво си представяш, че жена ти ще прави, ще ходи да стане космонавт в НАСА и няма да има 3 години или смисъл? Не, копеле, днешните жени... Какво си представяш ти? Днешните жени искат да имат OnlyFans и пичовете да я виждат оная работа за $5. Е, не! Еми, въпреки, че... Не. Аз ти говоря реално, кое се случва днешно време. Аз не ти говоря за това, че тя дали иска да си отвори с фризьорски салон. Окей, това са нормални работи. Това трябва да го кажеш по различен начин. Това са нормални работи. Не, и другото е нормално. Просто аз за другото нещо ти говорих. Има жени, които харесват да си продават тялото при положение, че са семейни, аз това нещо няма как да го приема, брато. Аз напълно те разбирам за това и това не е лошо. Мисля, жена ми да, детето ми да си отвори Инстаграма, копеле, и да види майка си как се надупила. Е, това повече в днешно време отваря. Ама това не, как се случи, брат? О, не, защо сам е върна в това? Сега си представих колко хубаво е било, че нашите не са имали социални мрежи и че аз не мога да видя такива снимки на майка ми, която е била на 18. Аз ще видя снимка на майка ми. Я виждам с едно рокерско яке, брат, от 95-та година, с някакви камуфлажни панталони. Сеща се, жената изглежда като... Среща се, всеки момент ще те набие, брат. Ти никога не си я възприемал по този начин, че може. Брато, това само баща ми си го е представил. Да. И го е виждал. За това те разбирам специално, но... Искам да кажа но. Тук ще бъда адвокат на хората, които се занимават с такива неща. Не го намирам за странно, нито го намирам за лошо. Кое? Да продават снимките си. Не, не го намирам за лошо. Чакай. То не е, виж, чак микрофона удари от напрежение. О, това е суеверие! Не, това е, че все едно не мислиш това, което... Ти го мислиш, обаче същевременно и не искаш да го кажеш по този начин. Не. Разбирам те защо, защото наистина, ако 70% от жените не си продават тялото
30% го правят със сигурност. И... Е, те ако 70% от хората, по принцип, защото тук дори не е мъже-жени, тези хора, дали ще са мъж-жена, се тая, са... правят това нещо и техните партньори или го приемат. Окей. Нямам... Има хора, нямам, които си скарват дори заедно парите. Да, има, смисъл, да. Правят си там... Има една българка, която е в Австралия живее. Що Ана Пол. Ти? Не знам дали си я виждал. И не. Тя заедно с приятеля и качва в фона. Тя е наполовина българска, наполовина... Има турско, българско и брато, немско нещо. За мен това са devil shit. Аз не го възприемам така. It's not art, bro. Е, напротив. Бих казал, че някои неща са красиви естетически. Зависи какво продаваш и какъв е начин. Ако е твое начин. И ако само ти го гледаш, това е най-красивото нещо, което можеш да видиш. Така ти си го възприемаш. Има хора, които не го възприемат така. Видяли, виж. Ако всичко стане, вече са го видяли, кое му е красивото? Това не го прави грозно. Ама аз те разбирам какво имаш предвид. Има неща, които съм виждал наистина, които са такива, аз не мога да ги изтрия от съзнанието си. Но... Една жена трябва да се гледа. Една жена трябва да е като принцеса. Какво имам? Ама ти мога да й даваш всички тия неща и тя да има и другото. Кое е другото, което... Ами, пример ти давам. Ако тя иска да работи, понеже системата, както тръгнахме, и това е най-простия okay, пример. Окей, пак отиваме до каква работа, но окей. Okay. Ама не, каквато и да е работа, каквато и да е работа. Тя е на много висока позиция. Тя е шеф на някаква компания. И запременява. Да. Не, много перфектно. Защото шефа на компанията, който е мъж на другата компания, ни запременява, нито трябва да спре да работи. Тя трябва да спре да работи но за някакво време. Но тя за да направи дете с този човек, тя трябва да е сигурна дали миналото и е останало по-важно или бъдещето. Няма, тя продължава да си има бъдеще. Тя си е шеф на компания. Тя само защото има дете не спира да бъде шеф на компания. Но тя трябва да е сигурна кога да го направи това дете. Ти някак си шеф на компания и да просто да правиш деца. Е, ти си шеф на компания, ти няма станеш по-ниско от шеф на компания. Тя няма да почне да опакова нещо в тая компания. Тя вече е там. Дарено. И в един момент на 30 години тя е така, бате, или го правя това дете след 5 минути, или не го правя. Да не е точно така. Ми зависи. Сега. Има много случаи, факт. Но е факт, че системата не е направена за жени. Което означава, че трябва да се правят неща така, че жените да могат да имат свободата, която и мъжете имат. Виж сега, за едно нещо не съм съгласен само с Андрю Тейт. Искам да ти го кажа. За кое? Той примерно казва, мъжете трябва с много жени, мъжете трябва да имат подкрепа от много жени. Аз това нещо не го подкрепям, защото завярвам, че един мъж трябва да е с една жена и живота й да се върти покрай тази жена, която ще изгледа семейството и така нататък. Това съм напълно... Това да, по... Това е така. Не е Андрю Тейт стайл, но е така. Добре, ако жена ти изкарва повече пари от теб, ко правим? Няма как да стане. Айде! Айде! Няма как да стане. Смисъл, по принцип има. Да, има как да стане, но няма как да стане реално. Леле, ако някой ден си фанеш жена, дето изкарва повече пари от тебе... Значи, вижте сега, ако си хвана жена, ще... която изкарва повече. Аз ще съм там и ще съм е така. Да, и ще кажа, брат, прав беше, така е. Но когато си пък повече доминат мъж, не мисля, че една жена, която даже изкарва повече пари от тебе, ще се доближи до тебе, защото ти си доминант, среща и тя е доминант. И няма как да стане. Аз никога не съм гледал на парите като част от общуването ми с хора. Никой не е гледал така парите, но просто начина в която застава примерно жената с позицията си и мъжа с позицията си е различна версия и работа на човека, който прави. Човека просто работи и се грижи за семейството си. А жената гледа и възпитава и учи семейството си. И примерно майка ми, добре че е майка ми, баща ми да е Тони Стораро-Копер. Е това ще ти кажа. И сега си викам, добре, аз ако нямам една жена, примерно 4-5 години, няма да ми се отрази добре на мене, защото аз сигурно
бая ще се изпохарча за други жени и за други работи. А това е съвет от Емрах. Как да спестите пари? Хванете си жена. Ми, по принцип, да, реално. Има нещо в това. Реално, защото иначе харчите повече пари за други жени, които изобщо няма смисъл да ги харчите. Двете песни, които чух. Мога кажа, че съм чул две песни, нали? Може, да. Кажи ги. Аз няма да ги кажа. Не е смисъл, не ги каза. Няма да ги кажа. Аз ще ги изпея, аз запомни някои от нещата. Едната съм я чул в TikTok също. Едната е чул в TikTok. Другата е, дето там, ти на мен ли? Аз мисля, че трябва да почнеш да пускаш кратки такива откъси от песните, преди да излизат. Да, и хората това да нещо ми го каза още когато бях в другата стаечка. Да, мисля, че това е много яко. Ще го послушам този съвет и ще се радвам за напред. Защото е тизър някакъв. И в крайна сметка аз това го направих и вече доста видеа. И двете песни са много яки. Кога мислиш да ги пускаш? Мината трябва да излезе до 4-5 дена, предполагам. Окей. Okay. Което е... Аз най-вероятно ще кача това видео в неделя. Неделя кога е? След 2 дни, сега е петък. Еми да, значи след 2-3 дена, приятели, 5 дена, okay. Очаквайте новата ми песен. Благодаря ви, че гледахте този епизод на подкаста. Може да видите в описанието на инстаграма на Емрах. И къде качваш песните? Вижте го. Еми, ще имам собствен канал, също който... Ама може... сега ли ще... Сега ще го правя, да. Може да го качим. Може да има и канала, ако не, просто като му напишете името, ще излезе новата песен най-вероятно. Бъдете живи и здрави, благодаря ни, че ни гледахте и че бяхте част от нас в този готин подкаст.